Че ти много бързо караш това вам. Не знам как не си се блъскал още. Все едно сега. Здравейте, приятели, часът е 5:37 и навънка вече е тъмно, все едно това горе-долу през лятото е към 10:20, нещо подобно. Мисля, такъв е почти вече тъмно. Пак е светло, твърде малко. Добре, чакай, сега стига си да дойда на някакви глупости. Ще спа на някаква къща, чая да намеря каква. Айде, тая малката ще сложа. Коя малка, бе? Тая ли? Да, за какво не е толкова голяма къща? Добре, айде, сега ще обикарам такова. Какво ще обикараш? Нали ще караме по града? Ще играем и криеница. Да? Чакай малко, само искам да проверя нещо. Мале. Нещо колата не кара както искам. Какво има на колата? И на тебе какво ти има? И не знам, нещо се върти екрана. Я прави да направиш нещо. Сега не се опитваш да дрифтиш по... леле. Значи ти ще слезам от колата да видим това как на това дрифти. Нещо дрифтиш, ма друг път. Добре, бе, чакай малко, бе. Идва. Добре. Брато, я чая малко. Какво правиш в момента? Търся нещо. Няма да спам повече къщи. Защо? Така ми кара различно колата. Сигурно, щом ти бъгва. Това не трябва и къща, ние почти не живеем в къщи. Да. Чая малко, че нещо накара вана. Как така накара вана, бе? Вече кара, добре. Така може. Брат, ще остава ето тука, да мога хубаво да обмислиш. Това не мога влезне. Верно е. Добре, вижте сега какъв скин съм. Нарочно съм се направил като него, като полицай. Инвайт, братонъж, не те познавам, той ще няма стане. Давай, тръгвай. Добре. Сега това дъртак, Никода Колев, отива някъде, видях накъде. Сега аз, за да съм някой голем простак, мисля такъв, то може с дрона да го такова, ще го наблюдавам къде е и ако го видя къде е, ще сляза, ще взема кола и ще го следвам и така ще може да стана по-бързо да го хвана. Брато, още не съм си намерил място. Перфектното, мега перфектното място. Бе. Брато, ако знаеш само какво място съм намерил, никакъв шанс да ме намериш. Ама само чай да си скрия колата. Добре. Така. Добре, вече мога да тръгваш. Добре. Брато, айде стигам. Сега ще хвана едно колелце набързо. Да стана по-бързичко. В смисъл с кола или мотор няма никакъв смисъл. Сега ще мина от тука. Това клипче, ще има и по-често и клипчета на Brookhaven вече, че само на лайфтоп я качвам. Петък вечер се играят игри. Само това мога да кажа отново за втори път.
Пичото вече ще снима видеа, въпреки че много му е трудно в училище, не изкарва най-добрите оценки, все нещо качва. Колето обича да ходи на училище, Фичето, Колето, както и да е. Значи съм казвам така. Добре, 8 сутринта е в Брукхейвен. Има някакъв истински град, но не мисля, че е много вярно. Поне не съм чувал, да. Някой, ако знае, може да пише в коментарите сега. Това мога да го прави Ники Даколев, но искам да разгледам цялата лайфтоп. Имам поне 5 минути, докато падна от това. Така. Едва ли ще се скрия тук. В метрото може, но няма да ходя, защото нямаше смисъл. Защото ще обезмисли това, дето се одих 30 секунди. Ето ги соларите там, тия работи, както се наричаха. О! Това Ники Даколев заслужава да влезе вътре в слуста. Дай да видим какво има. Добре. Тук заслужава Ники Даколев да влезе. Някой друг път ще види, така. Ето където излиза мръсния въздух. Така. Каква е работа? Брата, пипнахте. Не, беги. Не. Маля, аз май го видях и преди да си мисля, че това не е той. Чата, сега ще гледам на къде върви, може да си помогне с нещо. По-добре късно, отколкото никога. Скри се, няма как да... Брата ти май си много прост. Леле, малко той е много умен. Аз само го хващах. Да хвана сега. Аз ще хвана един моторетка, да го хвана бързо. Чакайте сега да въведем 55 км в час. Брато сега трябва да хвана задължително. Ми трябва да. Да, тук ще предприеме риск. Леле! Пипнахте! Брато, не ми караш това. Айде стига да. Брато, аз ти казвам истината. Добре, сега ще се крия. Чао. Така. Сега да се отдалеча малко от топ. Да не казвам и аз какво. Паразитай, да не е толкова. Не е псовня. Много криво карам, бе. Маля, преди карах като по учебник, като истински шофьор, сега карам като някой палачо. Не мога да карам. Карах по точната линия. Така. Сега отново ще вървя. В смисъл такъв ще обикалям. Не с мотора ми, с онова, да го търсех. Той така мога да направя, малко трудно ще ме хвана така, защото аз мога му избегам. Види ли го, почвам да бегам, бате. Абонирайте се за канала, 23 абоната остават, ще качвам и горе-долу шортове. Още е вадили повечето гледания, аз качих един шорт, ме го изтрих, че съм, че ме мързи да го има. Така. Цак. Къде е това? Моторетката. Къде е изчезна? Верно ли са го махнали това да махат моторетката? Не ги е срам. Колко яко си падаха работите. Добре, брата, вече мога да тръгваш. Хора, няма да пускам камерата, ще стане манджа с... да не казвам някакво гроза, с някакви псевдоними други. Така. Той сигурно почна, аз сигурно ще го видя къде е. Някъде е тук, може да се покажа. Така. Дано да го видя, искам да знам той къде е, да го видя как се лута.
Ето го! Ето го, хора! Хора, ще го следвам. Леле, той сега иска и времето ли да се загуби? Аз сега ще обикарам тук и ще гледам какво пише. Чак, че аз много надалече отидох. Още ли пишеш, бе? Леле, това е много бавен. Какво е написал това? Ще ме пипнеш, ти на куково лято ти още не си ме видял, бе. Къде е това, бе? Не мога го намеря, бе. Гле. То аз съм над него и той не ме вижда. Не се ли чува това? Като? Сега ще се като... членто, не трябва да ме намериш, ще е тъпо. Лего къде е къв простак. Къде отива това? Лего това! Леле, ужас! Той Никита Колев, той става пак прост като миналите пъти. Се го хващах преди сега. Мисля, сега аз бягам от него това прости в момента, не аз. Къде оти? О, чакай малко. Трябва да стигна поне до това да мога, качи да съм по-бърз. Не, той ще ме пипне верно, той е прав. Гепам си моторетката. О, бързо. Трябва бързо да отида. Трябва бързо да се скрият. Маля, той не ме намира под никаква форма. Как става това? Аз не мога да го повярвам. Наистина не мога да го проумея. Как в момента не ме вижда, дори не ме е видял. Брато, ще ти дам време до 3... Не, това е много малко. Айде ще ти дам неограничено, ама до 20-та минута да си ме намерил. Ще съм те пипнал по-рано. Не, аз почвам да падам, това не е хубаво. Какво падаш, бе? Брато, сега няма да ти кажа, защото малко ме мързи все пак, нали знаеш, че е клиница. Аха, така като ми каза, че падаш, не, чакай, всъщност не е там. Аз ще отида на едно друго място. Бързо, че това ме се сти. Добре, вече съм на безопасност. Ето тая. Това не сти. Нищо, аз ще го взема. Бързо. О, не. Той ще гепа самолет. Не. Чакай малко. Тук не са. Къде е това, бе? Сега ще го видя. Сега ще го гледам. Такъв е прост. Чакай, аз май го видях. Ето го, там се стира. Ето го, там се стира. Какъв стир, какви 5 лева, бе? Маля, това простак беше на мене. Все пак ли трябва да пиша работа? Нищо по не ми е написано. Леле, ужас, това беше до мен. И не ме видя. Никита Колев му трябва очила 15 диоптера да ме види. Той не вижда и колко 1+2. Той сигурно не знам дали изобщо и знае това. Има диоптер на 18-та степен. Леле. Къде е това, бе? Не мога да го намеря. Ето те!
Чай, сега трябва да отида до там. Трябва да отида до там. О, не. Не ми ще рискувам. Няма така. Той ще ме пипна веднага. Мада, той колко бързо му кара колата. Леле! Не мога повярвам. Леле! Але къде ми отиде колата? Това кола, бе. Не! Паднах! Не! Леле, то колата къде ми? Леле! То Ники Колев е голем, ама голем простак. Какво да правя са? Да. Ай. Кивай, по-бързо отиди. Моля те. Моля те се, не ме гледай. Моля те. В кой век живеем, че вече изкуствен интелект ти казва кой къде е друг? Я го виж, такъв е прост. Чакай, аз сега ще си хвърля колата, така за късмет да ми е. Леле, то сега колата ще си... Леле, той е болен много сериозно. Колата и тя. Я гледайте сега какво ще направи. Колата му отиде до небесата. Кой знае къде е отишла. Как ще го пипна? Мазничко? Ще ме пипна от този. Аз съм зад него, той не ме вижда. Това нещо му трябва диоптър да вижда. Ужас! Аз не мога да повярвам. Аз съм в чист потрес. В мръсно чист потрес. Чай да си усиля това. Чист ли, оранжев ли, въобще не ме интересува. Ужас. И като свърши, почваме да си карам кола, просто да правим някакви работи. Ето те! Не, явно ме видял. Трябва да взема мотора. Това слезна сигурно. Беги, той каза, че ще ме пипна, ми го обеща даже. Беги, само беги. О, не. Не искам да ме пипа. Не искам да губя толкова лесно този рунд. Ой! Брата, ти си арестуван и влизаш в затвора. Защо загубих баш сега, бе, да не се не знае? Ето си доволен. Гледай тук, това не мога да паркира. Отговаря! Леле, типа не поводява полицай. Влизай в затвора! Добре, ако искаш ще си сложи затворнически дрехи да са ми като декорация. Ето, се взимам и това да си доволен. Дебелак. Чакай малко. Ще си го правя като гиричка, да ставам по-силен. И да взема да изкъртим тази ограда, да изчегъртам. Този път нямаше никаква причина да го хвана. Вече заслагам титла за полицай. Служи това, какво прави.
Добре, хора, имам план за действие. Сега ще взема карта. Тя имаше ли изобщо така? Не трябваше си оттам да я взема. Добре, давай, както и да е. Живо, поздраво, каквото стане, стане. Така. Хора избягах от затвора. Сега няма как да изпилка нищо. Ще обера диамантите. Ще взема нещо. Ще взема просто някакви много големи пари и ще се скрия някъде от него. Ще избягам като дърта плоча без сирене. Знам какви глупости говоря. Малко по-късно ще обера и другите работи. Ще се правя между другото на банкер по едно време. Трябва да взема бомбата. Ще взема малко пушки. Да стрелям, ако някой ако ми прави престъпление. Така. Извънредни новини. Току-що обраха банката и нека да Колев тръгва с бясна скорост. Да се бързо да се прави някакъв шеф или каквото става там. О, не само не искам да ме хваща този път. Пан за дай спе. Той не знае обаче, че се маскирах като полицай. Аз трябва да се променя дрехите. Айде бързо отивам. Него не го знам къде, обаче е много просто, със сигурност. Чакайте, сега ще се променя. Ще се променя нещо. Цак. Е така. Перфектен съм. Сега няма как ме разпознае. Даже и главата ще си сменя. Леле, той няма как да ме познае по никакъв начин. Мале, гледайте го какъв е прешив това. Леле. Що няма българското знае, бе? Не е срам, бе, брат. Аз слагам една коледна шапка да съм къде до Коледа. Така, че скоро идва Коледа, след това няма един месец. Леле. По-ненато го това трябваше тук да дойде. Трябва сега да пише, за да... аз пиша, да. Къде е това, бе? Здравейте! Има ли някой, който ограби банката? Имаше един, който дойде до първо време, избяга. Опитах се да го хвана, взех и белезните, защото аз съм бивш полицай и когато съм свободен работя като полицай. И затова опитах се да такова, ама той ме заплаши, нали, да не казвам какво. С какво? Не е хубаво. Добре. Как се казваше? Ми питах го, каза се Петринчо Гърбадинчо и се е родил преди 33 години. Той е нещо малко дърт. И да, там каквито глупости разправяше и разказваше за себе си, сигурно каза някаква фалшива информация. Добре, ще върнем камерата и ще видим какво се е случило. Лек ден! Хора, минах на Тънкана. Минах на Тънкана, погледнете го толкова къде избяга. Той избяга да играе. Извънредни новини. Те продължават, ама малко забравих, че съм такова. Така, какво докъде стигнахме? Никита Колев ще върне камери, за да види кой е спън. Дали някой се е маскирал като някой певец или като някой дърт. След малко той ще отиде в своята стаичка и ще види какво се е случило. Това са за сега новините. Така. Сега вече няма как да не го хвана.
Кой е обирал? Ей сега ще видя. Така. Полицейски камери. О, това е бил Никита Колев. И се е направил не. Как не го е срам? Наша... Аз взех малко бебешко. Наша е отграбил половината работи. Сега аз отивам да се разправям с него. Бързо. Брато, как ще те хвана? Дори вече знам къде си, в банката. Бързо. Значи не ме интересува какво съм взел, ако ще е бебешка количка. Не ме интересува какво съм гепал. Бързо бегам да играя. Бързо. Не, чакай малко. Леле, аз съм глупак пълен. Къде? Искам да знам. Не, чакайте. Аз обърках пътя. Няма никой. Защо така? Как така няма никой? Лей. Аз стоя тук като да наказвам някакво. Чакай ми паза телефона. Така, ще наблюдавам. Извънредни новини. Ограбителят беше Никита Фичето. Очаква се той да бъде глобен с 35 квадрилионни, милионни, папарон, батотки. Това трябва да ги даде в рамките на 800 работни години. Аз няма ги дам, той ще забрави до тогава. 800 години се равняват на 5000 дена. Това е вече много. Това са поне няма 15-20 години. Извънредни новини. Никита Колев падна със своята кола вътре в някакъв басейн. Отказвам се вече да съм полицай. Брато, знам, че беше се маскирал, аз се правих неинтересен. Брато, сега ще се лулеме ли? Ми да. Може ли? Може. Приятели, ние се лулеме тука. Брато, искам да измислям една поредица да я направим. Няма да стане така. Искам да обираме след малко къщи. Добре. Аз ще взема някаква кола, обикновена кола и ще ходим някъде. Нали? Да. Значи, план за действие. Ще извадя някакви бомбища, раници, простоти, възглавници, за да мога влезна вътре, трябва да видим дали има някой. Добре. Сега ще се полюляме до 9 часа в играта и тръгваме. Да. Леле, брато, ти добре ли си? Да, нищо ми няма. Добре, щом нищо ти няма, аз отивам приготвям колата. Добре. Аз чакам да приготвиш. Добре. Влез навътре да не дойде някой да направи някаква глупост. Няма да спамвам ваня, ще се направим някаква тая. Между другото ще използвам някаква спортна количка. Това е точно. Една да ти я знаеш. Добре. Мога да идваш. Добре. В тая ли? Да. Първо, защото е най-бързото от всички на обикновени километри според мен. Айде, влизай тук. Добре. Сега ще търсим някакви къщи.
Така. Добре, сега ще отидем на едно място, за да си оставиш работа, в смисъл да си приготвиш тя работи. Добре, така. Взимам и го хвърлям, това не ми трябва вече. Ще ми трябва възглавничка. Къде има възглавничка? Така, готово. Май съм готов, май друго няма. Добре. Така. Чак ще ми бъгна лаптоп. Какъв лаптоп, бе? Е ли лаптопа? Не се прави сега. Добре. Чакай. Бъгва. Не, готово. Защо по-точно това? Не искам такива работи в момента. Не жал ми е рано още. Така, прото свивам. Мале, ма той ли собственика на къщата? Добре, сега ще паркирам. Брато, той ще хване. Добре, аз ти предлагам да вземем някаква кола. Не, чакай, ще се качим отзада и ще се направя една простотия. Няма да такова. Брато, обаче колата пак не ми кара. Как пак не ти кара, бе? Ти луд ли си? И брато не ми кара, не ми ли вярваш? Бе, аз хубаво ти вярвам, ама. Няма глупости пак. Не, брато, то... Broken Spam започна да играе роли. Какво ме интересува, че е почнал? Световното първенство ли дигна купата на края на България? Брато, казва се Купа на България. Ти изобщо, нали си знаеш много по футбол? Така, аз стоя тук. Ако трябва ще ми падне колата, не ме интересува ти. Добре, сега влизам в двора. Едно тия... той ми спълнява колата, че даже и колата ще му взема. Не. Щом... Чакай малко. Аз не знам дали тая има такава. Може ли влезне? Не. Не става този път. Ще правя опити. Защо е? Така няма стане. Нещо не ме харесва изобщо това. Чая малко. Не. Трябва съм по-навътре. Не, то е обратното. Не, той ще види. Не. По-бързо да е. Това няма да стане, това няма да стане. Брато, нещо не мога влезем в къщата. Брато, ти изобщо имаш ли някакви компетенти? Не много. Брато, честно да ти кажа, беше моя идеята и че аз бих влязал на твоя место, ама да караш кола. Що да карам кола, като аз не карам кола, карам моторетки? Помислих си, че е такова. Брато, май малко паднах в морето. Какво море, бе? Май паднах малко недалече в град. Брато, аз съм много далече. Колко толкова си далече? Сега до 5 минути си тук. Не става по точните схемички, не става точно така. Малко колата ми бъгна. Как е направила бели флоп, не знам. Изобщо може ли да се използва тази кола? Явно не. Не, защо не влиза? Бе, Що нямам бомба? Чак сега имам. Бързо.
Аз съм бил простак, мога да съм влязал там. Ма нали па имаше ония помиите там? Да. Че по-бързо да не взема дойдат. Оу. Бързо. Аре, гепе, бе. Откраднах едната пара. Ако ще да ме изгони, не ме интересува. Къде е гаража? Къде е гаража? Не ме предавай, бе. Оф. Аре, влезде. Сапа не иска влезна. О, не. Няма как да излезна. Чая малко. От първия опит. Брато, всичко стана каквато стана. Какво имаш предвид? Брато, трябва да ти кажа една добра новина, ще ти скефи бая. Откраднах! Браво, сега отиваме към втората къща. Чай, сега съм на около 5-6 хиляди километра от тук, че малко отидох някъде другаде. Как отиде другаде? Нали? Бях застанал на такава позиция, че можеше да ми такова колата и някак си магически ми отида на едно място. Добре, ти кога ще дойдеш? Аз съм тук вече. Как така си? Много бързо, бе. Айде, идвай. Его гледай, сега това ще му блъскам колата. Чай, сега ще дигна една хубава гъщица. Не става. Чай малко, става ли? Тази кола ще му стане намазал. Така. Сега отиваме към втората къща. Нека да намерим къде има. Мале ти, какви правиш? Какви са тия работи да правиш? Брат, карам горе-долу, добре, ама не ми се отдава много. Чакай, то няма. Как така няма, бе? То верно няма, бе. То има само една къща тук. Чакай, я виж при хотелите. Верно, ти си прав. Добре, няма при хотелите. Брато, много малко къщи. То обикновено по 50 хиляди къщи. Не знам, нещо стана. Чакай, да няма някой да се спана тук в басейна да го открадна. Не знам. По колко хора? Чай ще разгледам за къщи. Това мога влезем в къщата. 2-0 направи резултата. Там няма. Ужас. За първи път тук е толкова празно. Тая кола деца слезна. Брато, единственото нещо да отидем там на футболното игрище, дето играхме не един път. Хубаво. Добре, къде си? Така, добре. Чай, аз сайдам. Поне караш бързо, да. И ако не ми бяха трили канала, колко ме яд, още си късам главата от яд. Ако не ми бяха трили канала, щеше да е перфектно. Така. Чакай. Брато, къде ме протива? Нищо, бе, сега дай едно план за действие, аз отивам надолу. Хубаво. Отиди да вземеш пановата ти кола над земята. Аз ще се оправя. Не, на другата страна. Добре. Вече не ми трябва за тебе каквото става, сега ще дойда долу. Опит сега да направя една пробичка. Готово. Влезнахме бързо. Така. Тук ще взема някакви работи. Ще си открадна малко някакви работи от тук.
Така. Цак. Тук има някакви размазани, брато. Това са къщите, няма друго. Добра. Освен на това да му бераме пак къщата. Не, няма смисъл. Айде сега, ела да ме вземеш. Добре. Какво правиш ти тук, бе? Магнус Нинджа. Няма, махай се от тук. Идваш ли? Идвам, чакай малко. Чакай, нещо не мога карам. Брато, някакви престрелки има тук. Престрелки. Някой е стрелна тук, що? Не знам. Идваш ли, бе? Сега, че ми падна колата, бе. Никакво търпение нямаш. Да, нямам. Да, ти 20 секунди, иначе спирам видеото на пауза. Чакай, бе, идвам, бе. Никакво търпение нямаш, бе. Идвай, бе. Вземи някаква къща и спални от другия край на топ на града. Добре, чакай. Точно тук ли? Да, не може ли? Хубаво. Current landmark, power plant. Добре, това е моя собственост. Реактор. Няма да пусна четвъртия реактор. Добре, да го блокираш. Добре. Така. Ще взема... Чакай малко. Ще взема да си го върна както си беше там. Само ще сложа костюмчето. Така ще ми за Ники Дакоров да се предпаза от него. Чакай малко. Косата ще се махне. Така. Вече е готово. Реактори. Така. Добре. Ето така. Нищо не става. И тук нищо не става. Тук нещо става ли? Пращаме някакъв бункер. Това да не е The Backrooms. Какъв The Backrooms, бе? На това ми прилича. Явно няма мога излезнем тук. То е много зле тъмното, бе. Тъй като гледаме някакъв обикновен бункер. Не сигурно. Или The Backrooms. Да, бе, The Backrooms. Да Шамарко се явно. Щом казваш? Аз паднах. Това е проблем. Върто, какво има? Кораба. Явно нищо няма. Добре, сега се връщам от там, дето почнах. Добре. Ще разгледам малко работите. Добре, ще изчакам. Чакай, ако трябва 5 години ще чакаш. Що му казваш? Той тук или не може? Излезнах. Доживех. Затваряй. Така. Какво? Да се къпеш? Това за кола ли? За какво? Ще си го оставя да е така тук. Така. Това какво е? Какво му направя сега? Пусна ларната, няма как да я пусна. Или поне не знам как. Така. Костюм си имам, всичко си имам. Така. Така.
О, я чакайте малко, ще отида при Никида Колев да го видя дали има радиоактивна активност, дали има активност от радиация. Сега ще видим. Я слезна от колата. Добре, ще чакай малко. Бе, чак ще ме бъгна. Ала. Добре. Следвай ме. Добре. Чакай малко, направо ще те взема. Добре. Не това бе. Чакай. Ще приемеш ли? То не е излезло още. Пак на тебе не ти излиза нищо. Така. Къде ми е инвентарито? Така. Айде сега ще влизаме вътре да те пусна на едно място. Добре. Само да намеря къде беше. Що го изсипа там, бе? Брато, ще трябва да ти призная нещо. Какво искаш да влезна вътре, нищо не ми стане. Не, ужас. Това Никида Колев влезна вътре. Мана, добре, че съм си облекал костюма, то ще направи някоя бела след малко. Нищо не ми стане, няма какво ми стане на мене. Добре, чилвай си там. Щом те харесва. Щом ти харесва. Аха. Видя го, стана каквато стана. Братове, чакай, че са си плувам, бе. Това плуваш, бе. Идваш ли? Идвам, да. Добре, че съм си сложил радиоактивния костюм, няма как да ме заразиш. Така. Оля, мама, ти си радиоактивен. Я ми не пъства. Кое е това? Я чакай малко. Мале, колко радиоактивен. Погледнете го какъв радиоактивник. Той е противник, моля ви се, не го доближавайте. По-скоро не мирише на радиоактивност, а ми мирише на това, дето изпускаш малко газ и става бела. Това ли? Същото. Чай, виж сега как ще се оправя. Как ще се оправиш? Нищо не е станало, не може да се разсетне шаватара. Мога ли да вляза във вода някъде? Отиди горе. Цак. Ето той сега се държи в мен, сега аз знам. Пак ли ти изчезна? Нищо, сега ще те пусна да си изкъпаш. Слизай. Добре, влез вътре. Добре. И какво става? Сега ще видиш. Нищо не става, брат. Ти искаш да направиш нещо ли? Аз не знам това какво помага, ама... както ти си знаеш. Ето, аз вече не съм паразит. Нищо, аз пак да си сложа костюма, може да има някакъв чай да те премера. Аз си по-добре. Той чай, че той термометър ми прегря от тебе. Добре, че аз ще заведа до колата. Чая малко. Да си върна аватара.
Плешивата коса. Так. Так. Добре. Както знаеш, аз съм специалист, по това знам всичко. Да, знаеш, ти знаеш. Не мога да пусна алармата. Ми пусни, а ти можеш, май. Не искам сега. Щом ти се решаваш. Добре, излезем на прогнозата за времето. Дай да изляза поне, да. Махам ги тия буклуци, вече не ми трябват. То вече нищо няма да ми трябва. Махам си работите от инвентарито. Вече кентите са ми ужоба. И ми хубаво. Айде бега да играеш. Какво да бегам? Да играеш. Добре, давай, както и да е. Изчезна най-после. Добре. Приятели, Никида Колев ще ме заведе на онова местото, там дето го търсех с него. Да. И в клипа мисля да приключи. Добре, брат. Сега виждаш Каран като обяснял. Сега гледай какъв завой ще направя. Добре, нищо интересно нямаше принта, ама майде. Добре, както и да е. Добре, сега оставам горе, ще видиш какво ще направя. Добре. Отиди горе. Добре, слушам, изпълнявам. Давай, тръгвай. Къде отива, брат? Малко закъсах, но това е друга тема. Его къде излезна. Приятели, той Ники отива на някъде, сигурно ще оди към летището. Не знам него вече на къде отива, не го познавам вече. Какви работи прави. Да, към летището отива, що минал там, той ми дава такива знаци. Ще се кача на самолета и се прибирам най-накрая вкъщи, бе. Само ме занимаваш, що само с глупости. Тая кола проста. Кола какви 5 лева, говори това. Явно си остави колата. Явно сега до 5 минути ще дойде то да вземе. Колата май изчезна. Приятели, кой знае вече къде е. Аз ще си отида на старото място там, където си бях винаги. Его Никида Колев, праща ви много поздрави. Той си пристигнава в града. Просто прави такава декорация. Караме, като полудял. Караме, като полудял. Караме, като полудял. Караме, като полудял. Карам, като полудял. Карам, както бензина. Базикам се. Приятели, обмислям това да бъде края на клипа. Пак беше доста. Ще напиша някакви работи тука. Ще видите. 2 плюс 2 е равно на 5. Разбира се, това е на майтап казано. И това ще бъде клипа, ще пусна огъня. Аре, пускай се огън. Чайте да видя тука. Това е тоалетната. И приятели, това беше за днеска. Абонирайте се за канала за още видеа. Това беше всичко. Чао!